Здравейте и добре дошли в канала на Неприятно вярно. Не е много обичайно за мен. Става дума за едно момиче, което се казва Диона. Предполагам е известна личност, не знам точно по какъв начин. Мисля, че е певица, нещо такова, не знам. Но реших да й отговоря на едно нейно видео, което тя сподели наскоро. Напълно случайно видях това видео, така че ще реагирам на това видео и ще погледнем нейните думи от библейска гледна точка. Наскоро тя си е качила някаква снимка пред манастир и е получила доста хейт за тази снимка. И тя в отговор на тези хейтери е направила това видео. В нейните думи има някакъв интерес към Бог, но ще премерим нейните думи колко са истинни. Alrighty. Приятели, правя това видео, за да направя едно малко уточнение и може би кратко послание. Под последния ми пост, който е свързан с това, че Бог се крие в всеки от нас, имам така доста негативни коментари по повод описанието на снимката, на която се вижда, че съм в един уникален български манастир. Искам да кажа на всички, които така върло ми, да речем, плюят и все още осъждат. Повярвайте ми, на един човек, който е сбъркал не само пред себе си, а и близките си, е много трудно сам да си прости. Сам да понесе тежестта на това да бъде сочен с пръст, сам да понесе отговорността, както вече споменах, първо пред семейството си, след това пред самия себе си, камо ли пред Бога. Окей. Хората по принцип имат тази идея, че доброто, позитивното, светлината, любовта, това е свързано с Бог и тези неща, ако се намират в теб, значи Бог е в теб и по някакъв начин ти си свързан с Господ, ако се стремиш към доброто и да си мил и да си добър с хората и така нататък. Следващото, което тя казва е много интересно. Тя осъзнава, че когато някой греши, има последствия, даваш отчет не само пред себе си, не само пред родителите си, но и пред Бога. Така че има този сенс, това разбиране за греха. Малко или много. Има това чувство. Първо пред семейството си, след това пред самия себе си, камо ли пред Бога. Но символиката на Бог, на тази позитивна енергия, безкрайната любов. Безкрайната любов, позитивната енергия, това винаги е свързано с Бог. Бог е позитивна енергия, Бог е светлина, Бог е любов. И както казах, ако се стремиш към тези неща, видиш ли ти, Бог е в теб. Много често чувам, че Бог е позитивна енергия. Бог не е енергия, Бог не е позитивна енергия. Бог е истинен, Бог е реален. Бог е по-реален от мен и от теб. Тези, които вярват, че Бог е добро, че Бог е светлина, позитивност, любов и така нататък. Само защото те вярват в това и се стремят към това. Това не означава, че след като умрат, ще бъдат с Бога. Това, което тя казва, се разминава с истинския Бог. Не забравяйте, че ние говорим за Бога в Библията, тъй като тя говори за нейната снимка, за нейния пост, където тя беше пред манастир. Така че тук се говори за Богът в Библията. Нека да продължим и да видим тя какво казва в следващите си думи. Позитивна енергия, безкрайната любов и висшия разум не е ли именно в това? Не се ли крие именно в прошката? Не се ли крие именно в това да си признаем, че сме хора, че сме грешни и че сме тук, за да се учим? Ние сме хора, ние сме грешни и сме тук да се учим. Да се учим за какво? Аз съм тук не да соча пръст, аз съм тук да дам малко контекст на тези думи, които тя казва, може би неосъзнателно, но също така аз съм тук да поставя всички нейни думи под въпрос. Всичко това, което казва, трябва да се постави под въпрос. И това може да стане много лесно. Откъде знаем, че Бог е позитивна енергия? Откъде знаем, че висшия разум се крие в прошката? И какво има общо това с теб, като човек? Какво общо има това, че си грешен с позитивната енергия и любовта и светлината на Бог? Това, че си признаваш, че си грешен човек, как това ти помага да разбереш, че Бог е в теб? Тези неща трябва да се поставят под въпрос. Така, продължаваме. Че сме тук, за да се учим, за да ставаме по-добри. За да ставаме по-добри. Добре, тук сме за да се учим и да ставаме по-добри. Това е класически отговор. Повечето хора ще кажат тип такъв отговор. Тук сме за да се учим, да правим добро и накрая
Бог знае какво ще направи с нас. Ако сме добри, ще отидем в рая, ако сме лоши, ще отидем в ада. Сега, тя не го каза по този начин. Мисля, че това има предвид. Тя каза, тук сме да се учим и да ставаме по-добри. Сега, нека да дам по-широкоскорен отговор на това, което тя казва. Първото, което е, Господ Исус Христос казва, че отделени от Него не можем да направим нищо. Той казва, отделени от мене не можете да сторите нищо. Така че дори когато се опитваме да направим добро извън Исус Христос, нашето добро всъщност не е добро. Библията нарича нашето добро в Исаия, че нашите дела са като омърсена дреха. Колкото и да се опитваме да сме праведни, колкото и да се опитваме да се учим и да сме добри, всъщност тези неща винаги ще се пропилеят, защото извън Господ Исус Христос не можем да направим нищо. И защо споменавам това? Защото откъде знаеш, че твоята версия на добро е същата версия на доброто на Бог? Нека да го повторя. Откъде знаем, ние като човеци, които имаме лимитиран разум, откъде знаем, че нашата версия на добро е същата версия на Бог? Бог казва, че неговите пътища не са като нашите. Нито неговите начини са като нашите. Неговите мисли не са като нашите. Така че откъде да сме сигурни, че нашето добро е същото добро, за което говори Бог? Така че можеш да имаш една версия за добро и да си вярваш на твоята версия на добро. Това не прави Бог да бъде в теб. Ние дори не можем да направим добро както трябва. Така че дори когато човек прави добро, иска внимание върху себе си. Иска някой да го аплодира. Поне един човек, но иска един човек да го види. Или може би нещо друго. Така че дори в собственото си добро ние сме егоистични хора. И точно за това имаме нужда от истинския Господ Исус Христос и Неговата версия на добро. Или нека да го сложа по този начин. Когато Бог изявява себе си, изявява волята си, изявява абсолютно всичко за себе си, моето мнение няма да има никакво значение. Така че аз няма да следвам моята версия на добро, защото когато разбера версията на доброто на Бог, ще знам, че моята версия е напълно фалшива. Така че, както казах, всичко, което казваме, е добре да поставяме под въпрос. Защото всичко друго, извън това, което Бог казва, ще бъде наше мнение. Продължаваме. Ставаме по-добри, за да опитваме чрез делата си, а не само чрез думите, да намираме по-добрия път към самите себе си. Чрез делата си и думите си да намираме по-добрият път към себе си. Както казахме, ние не сме добри. Библейският принцип е, че човека е грешен, така се е родил от Адам, т.е. неговата натура, човешката му натура е грешна. И греха не е нещо, което ти можеш да поправиш. Например, в много култури, когато някой греши или извърши грях или нещо подобно, те го покриват като правят нещо добро. В много култури и религии е така. Но в Библията християнската концепция за грях е, че човека е грешен. Греха не е нещо, което ние можем да поправим след като сме направили някаква пакост. Да, може да направим подобни неща, когато примерно нараним някой, може да се извиним или да си поправим, или да поправим взаимоотношенията си, но собствения си грях вътре, това няма как да бъде поправено и няма как да го разберем и да се справим с него, ако не е Божия дух в нас, Святия дух. Продължаваме. Намираме по-добрия път към самите себе си и ако пътя към по-доброто е молитвата, е вярата в Бог. Ако пътя към по-доброто е молитвата. Сега, не се молиш, за да може да бъдеш по-добър. Така, според Библията, молитвата е начин на комуникация с Бог. Молитвата не е нещо, което практикуваш, за да може да бъдеш по-добър и да се стремиш към добро. Зависи как тя приема молитвата. Какво е молитва за нея? За много хора молитва е нещо като стих, нещо, което могат да повтарят едно и също всеки ден и да няма никакво значение, никаква сила, защото когато човек се моли, трябва да идва от сърцето. Не казвам, че Бог не чува молитвите. Просто казвам, че молитвата не може да бъде приета само като практика, която ще те накара да бъдеш по-добър човек. Е молитвата, е вярата в Бог, е намирането на една версия дълбоко в тебе, която дълго време си потискал, чрез бягства, да речем дори под формата на някакви грешки, зависимости, обиди, пренебрежения и прочие. Намиране на една версия в себе си, която ти с времето си потискал.
Не знам какво има тя предвид, но 100%, абсолютно на 100%, вярата в Бог, изследването на Бог не е някаква версия в човека. Изследването на Господ Исус Христос не е просто някаква версия, която човек потиска в себе си. Поменава светлина, Бог е светлина и когато човек види тази светлина, защо да не отива? Аз съм за, разбира се. Исус казва, аз съм светлината на света. Който ме следва, няма да ходи в тъмнина, но ще има светлината на живота. И тези думи са достатъчно силни, за да може човек да отиде и да ги изучава повече и да разбере повече. И се надявам наистина тази светлина, за която тя говори, която тя споменава, наистина тя да го намери в Исус Христос. Е намирането на една версия дълбоко в тебе, която дълго време си потискал, чрез бягства, да речем дори под формата на някакви грешки, зависимости, обиди, пренебрежения и прочие. Мисля, че това, което тя се опитва да каже е, че всеки може да дойде при Бог, но защото имат някакви зависимости, чувство за вина или защото са грешили абсолютно много, а се чувстват недостойни да дойдат при Господ. Ако това е това, което тя има предвид, и ако ще има хора, които ще гледат това видео и са в същото положение, искам да знаете, че Господ Исус Христос дойде точно за такива хора. Така че не се чувствайте много грешни или не позволявайте Сатана да използва тези неща срещу вас от чувство за вина или защото сте съгрешили много или сте направили ужасни неща в живота си, да не може да дойдете при Господ. Защото според мен това е вид на горделивост. Сякаш вашите грехове и нещата, които сте направили, са по-висши от това, което Исус Христос направи на кръста, което абсолютно не е вярно. И няма човек, който Господ да не познава още преди раждането му. Така че знаете, че Бог ви обича, но Бог ви обича достатъчно, за да не ви остави там, откъдето сте дошли. Така че няма да е лесно. Пътя на Господ Исус Христос не е лесен и не трябва да бъде. Ако има такива хора или познавате такива хора, помогнете им. Напомнете им, че Господ се сниши до толкова, че дойде на нашето ниво. Ето такъв Господ. Ние прославяме и следваме. Защото Той познава абсолютно всеки и знае от какво хората преминават. Затова такива хора не могат да кажат Господ не ме разбира, защото абсолютно Библията ни казва, че Исус Христос премина от всичките трудности и беше изпитан в абсолютно всичко. Той премина този изпит абсолютно по перфектен начин, защото Той не се греши. Така, продължаваме. Ако тази светлина се появи в живота ти, защо? Защо за Бога да не я приемеш, да не я последваш? Абсолютно съм съгласна. Ако светлината на Бога ви озари, защо да не следвате тази светлина? Тя каза, защо да не я следваш? Добре. Един въпрос и едно предизвикателство. С какво означава да следваш тази светлина? Ние хората понякога казваме неща, обаче не разбираме колко са дълбоки и не разбираме смисъла на това, което казваме. Не разбираме значението на това, което казваме. Ако трябва да следваш светлината на света Исус Христос, ще трябва да се откажеш от абсолютно всичко, което правиш. И точно за това думата на гръцки покаяние означава обръщане. Буквално означава да се обърнеш или обърната точка. Нейните думи са правилни тук. Само се изисква обяснение. Да, когато видиш тази светлина, ще искаш да я следваш. Но, един въпрос и се надявам Диора да види това видео. Когато видиш тази светлина, ще бъдеш ли склонна да оставиш всичко и да я последваш. Исус Христос е светлината на света, но ще се изисква жертва, за да следваш тази светлина. И няма да бъде лесно, но накрая си струва. Струва си. Нима не е именно в това идеята на Бог, че Той прощава, че Той е във всички от нас. Да, Бог прощава, но не е във всеки един от нас. Бог е написал закона си във всяко едно сърце, независимо дали са в Христос или не, независимо дали следват Исус Христос или не. Някои хора го наричат морал. Това е Божия морал. Затова и знаем, че да убиеш някой е грешно. Но това по-скоро е аргумент за атеисти. Както виждам, тя не е атеист. Тя вярва, че има Бог. Проблема е, че тя не го познава.
Така че Бог не е само светлина, позитивна енергия, любов и така нататък. Бог е реален. И за да можеш да следваш този Бог, ще трябва да рискуваш. И ще трябва да пожертваш. Да пожертваш егото си, да пожертваш абсолютно всичко, което искаш да направиш, защото ние сами не знаеме какво е добро за нас. Бог знае. И искам да кажа, че Диора не е първият човек, който говори такива неща и идеите, които тя има за Бог. Тя не е първата и малко или много всички сме били на това място, знаели сме неща за Бог, нямахме пълното знание за Бог. Насърчавам Диора да потърси и да прочете Библията, сама да направи търсенето си и да не говори само неща, които може би е слушала или може би знае някои неща, но сама да отвори Новия Завет и да прочете за живота на Исус Христос и Неговото учение. Мисля, че това са последните й думи, така че нека да чуем. Че Той е във всички от нас. И ако ти влезеш надълбоко в душата и сърцето си и успееш да намериш силата да стъпиш на краката си отново и няма да се сдържа. Тя каза, ако успееш да влезеш в сърцето и душата си и да мериш силата да стъпиш на краката си. Ще реинтерпретирам думите й малко. Ако влезеш в сърцето и душата си, всичко, което ще намериш е нечистота. Говорим за човешкото сърце. Има една фраза, не знам дали сте я чували. На английски има по-голям смисъл, но ще го преведа на български. Казва се: проблема на човешкото сърце е сърцето на човека. Така че проблема е в самата структура на сърцето на човека, защото сърцето е лъжливо и е примамливо. Това е според Библията. Така че направете разлика. Света ни казва: слушай сърцето си. Бог ни казва: не го слушай, защото то е примамливо. Сърцето мами. И точно заради това цар Давид в Библията се моли: дай ми ново сърце. Ново сърце. И точно заради това Бог казва в Библията, в Езекиил 36 глава 26 стих: ще ви дам ново сърце и нов дух ще вложа вътре у вас. И като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце. Така че Бог ни говори за ново сърце. Цар Давид, когато се моли, казва: сърце чисто сътвори в мене, Боже, и духа си постоянно обновявай в мен. Давид е стигнал до там, че той разбира, че сърцето е примамливо и моето сърце пред Бога не винаги е правилно. И затова имам нужда от ново сърце, което Бог може само да ми даде. И исках само да допълня това, което Диора може би се опитваше да каже, защото, пак казвам, отделени от Бога не можем да направим нищо. И нашето добро не е доброто на Бог. Защото много често, абсолютно много често, особено в 21 век, 2025 година, нещото, което хората смятат за добро, или нещата, които хората смятат за добро, всъщност за Бога са зло. Трябва да поставим всичко, което казваме, под въпрос и това ще ни помогне всъщност да се вроди в нас едно желание да поискаме повече, да знаем повече. И Библията е тази книга, която може да даде отговор на човек. И да здобиеш някаква сила чрез вярата в Бог и себе си, живота ти да поеме в по-добра посока. Това имам предвид. Да придобиеш вяра в Бог и в себе си и живота ти да поема в различна посока. Много често хората имат тази идея, че ако вярваш в Бог, дори не знам какво тя има предвид под вярвам в себе си. Аз не вярвам на себе си, но разбирам от коя гледна точка тя говори. Но много често хората имат тази идея, че когато имат вяра в Бог, живота им ще потръгне в много по-добър начин. И говоря за материалния начин. И много често, когато това не се случва, а всъщност имат повече трудности, те се отказват от Бог. Те казват: аз опитах, аз правих това, аз се молих, аз четях и нищо не се случи, моят живот не потръгна, така че просто се отказах. И накрая стигат до няколко неща. Или изобщо въобще няма да се върнат да търсят Бог, или ще изповядват друга религия, защото така си мислят, че ще им потръгне. А всъщност много малка част от хората си задават този въпрос: какво ще стане след като умрем? И за жалост много голяма част от хората не си задават този въпрос и всъщност май не им показа отговора. Всичко е тук, на тази земя, в това кълбо. Всъщност има една реалност,
която е много по-реална от този свят. И точно за това Исус Христос стана човек, за да може да ни дари това, което ние не можахме да направим в плът, а Той победи смъртта в плът. И чрез Неговото възкресение Той ни дарява вечен живот. И за жалост хората тук се мъчат и се борят за краткия им живот тук на тази земя и изобщо не задават въпроса за вечността. Не ги интересува вечността сякаш. И това всъщност е двуличие, според мен, защото ако смъртта е факт, че не можеш да бъдеш невеж и да не си задаваш въпроса какво ще се случи след смъртта. Така че, според мен тези хора, които се вълнуват само от този свят и това, което се случва в този свят и не ги интересува следващият живот, са невежи. И ако сте такива тип хора, моля започнете да си задавате въпроси. И нека да ви кажа, че само единствено Библията ще ви даде отговор на тези ваши въпроси. Нека да чуем последните думи на Диора. Това имам предвид. Казах Диора. Извинявам се, ако съм казала името и погрешно. Може би дори не съм се осъзнала през цялото това време. Името е Диона. Извинявам се. Не е Диора, ами Диона. Добре, окей. Нека да чуем последните думи на Диона. Това имам предвид. За тези, които не ме разбират. И пожелавам на всеки, който има нужда да открие Бог в себе си. Пожелавам на всеки един, който има нужда да открие Бог в себе си. Това са последните й думи. Не можем да открием Бог в себе си. Интересното е, че тя го спомена няколко пъти. А интересното е, че Библията говори, че Бог ни е създал по свой образ и по свое подобие. Така че всъщност, когато виждаме себе си, всъщност виждаме Бог по един начин. Защото сме грешни, не можем да отразим този Бог и Неговата слава по начина, по който Той би искал. Точно за това, отново се връщам, ето тук е благовестието. Точно за това Исус Христос, който е Господ, и има абсолютно същия статут и същата натура, божествена натура като Отца, и споделя същата слава с Отца. Той се сниши и стана човек. Отиде на кръст, умря, на третия ден възкръсна, за да може да усъвършенства нас, за да може Той да бъде този, който ще върне нас в едно взаимоотношение с Бог, което ние нямахме поради греха. Така че това, което Диона казва, е вярно, но не е вярно. Надявам се тя да гледа това видео и се надявам да си задава въпроси. Ако някой от вас познава Диона и е вярващ, предложете и Библия. Инвестирайте малко време с нея. Не карайте я така да има повече интерес за Исус Христос и за тази светлина, за която тя говори, за тази любов, за която тя говори. Защото смисъла е не само да говорим за този, който съществува, а да говорим за този, който познаваме. Вярвайте ми, има много голяма разлика между двете. Идвам с една молба към вас. Молете се за Диона. Ние сме хора, които са призовани от Бога да се молим за хора като Диона. Молете се за Диона. И кой знае, може да видим Диона в напълно различна светлина някой ден сама да говори за нейното намиране на истината и надеждата, която Исус Христос ни дава. Надявам се, че това видео ще бъде полезно. Знам, че това не е много типично за мен да правя такива тип видеа, но както казах, просто реших да отговоря, няма нищо лошо от това. И ако не сте се абонирали още на канала, защото виждам, че много хора гледат видеята, но малко хора са абонирани в този канал. Така че абонирайте се, като натиснете subscribe и натиснете камбанката до него, за да може да получавате известия, когато ще споделям ново видео. Благодаря за гледането и ще се видим следващия път. Исус Христос е Господ!